ти си се представи сам. Здравейте, Добромир съм. Повечето хора ме знаят като Добри. Цял живот футбол, малко така хазартни дейности и забавление. Добре, много хубаво се представи. Искам да ми кажеш кога започна да играеш по-сериозно по малките игрища. По малките игрища по-сериозно започнах да играя, може би веднага като се свърши училище, даже малко преди това. Сега като се замисля, като те гледам тебе, май си беше доста преди това. Лично с тебе, може би от 8-9 клас, по цял ден бяхме на втори на игрищата на безплатните, то там си беше мини-футбол. Да. Помниш как ги детронирахме по 3-4 часа, не излизахме от игрището с... Спомням си това, даже сега връщам спомените, спомням си как и на Лига София, така първия турнир, ние още ученици, не лошо се представяхме. И на тебе ли ти беше първи турнир тогава? Да, със сигурност. Доста добри изяви имаш. Ти даже помня един твой много хубав гол с Васето, много добро двойно копване срещу отбора на Феникс, ако не се лъжа, не истинския Феникс, разбира се. И така, хубави моменти бяха. Да, не знам преди колко години е било, ама е било преди 30 кила за мен със сигурност. Със сигурност, да. И така, вече по-сериозно, нали, на втори до последно си ритахме, опитвахме турнири, сега тогава организацията беше на много ниско ниво, защото ние ученици, всеки ангажимент и самите турнири, самата Лига София, нали, ако някой види от организаторите, без да се обижда, беше на много ниско ниво, не се знаеше къде са мачовете, да говориме за, нали, съди, някакви статистики ги нямаше, но пък си беше забавление. След като свършихме училище, всъщност започнахме на игрищата на Обеля. То не бяха турнири, но ритахме всеки възможен ден и може би вече най-интересното е, че един мой приятел, който като цяло страстта му не е чак толкова футбола, ме запали по АМФЛ. Кой е той? Мартин Главненски. Не го познавам. Да, много близък мой приятел в последствие стана. Момчето ме заведе, първи отбор беше Кнежа. Първи отбор в АМФЛ, за който играх, беше Кнежа. Сега се сещам, че още като ученик играх и Банф, но те спомените се връщат. В Банф ни водеше едно момче, малко по-голямо от нас, за съжаление то почина. То ни водеше, взимаше ни. Отбора мисля, че се казваше Лъвовете, Царете, нещо подобно. И след това започнах с Кнежа и вече горе-долу 12 години ще станат. Особено АМФЛ не се изпуска. Ти нямаш пропуснат сезон на АМФЛ? Нямам, около 500 мача ги имам. 500 направи ли? Имам Илията дали ли статуетка? Илията ме е забравил за 300 и сега изкупува грехове и го Илия, чакам. да знаеш, да дадеш на добри наградите. И общо взето, да, на АМФЛ доста така в началото ми беше странно, повече се палех, повече горях и да кажем, че тогава с тези съдии, с които имах, нали, някакви проблеми, така да се каже, сега може би са ми едни от най-близките в обкръжението мини-футболното. Да, то тогава бяхме и в разцвета на 20-те, когато се палехме. Бяхме, да кажем, до 25 ми беше разцвета на паленето. След това, нали, имаше и успех и така, и просто разбрах, че най-важното е да сме здрави, всичко друго е за хубаво. Дали биеш, дали падаш. Добре, а ти понеже си се подвизал така за доста отбори в АМФЛ, сравнително доста. Не мога да кажа и да ги изборя със сигурност. Няма смисъл да ги изборяваме, да. Сега за последно си остана в Българи, нали? Ами да, от 7 или 8 години вече съм част от Българи. Така там намерих, смело мога да кажа, нали, едно ново семейство в лицето на всички. Минаваме през хубави, лоши моменти, но сме си заедно. Смело мога да кажа, че, нали, това ми е отбора. Включвам естествено и това проектче, което беше едногодишно, в което се радвахме на много успехи, беше Баца Скара. Там всъщност успяхме моите приятели от деца, Ничката, Васко, Гелето, Ерик. Всъщност всички успявахме да се събираме с всеки матч и 8 човека успяхме от 4 възможни турнира да спечелиме 4.
последствие ангажиментите, които се появиха, просто нямаше как да го правим. Не искахме нови хора и затова решихме, ние го спряхме, но всъщност от една или друга форма ние пак сме заедно с тия хора и така. Да, винаги се срещате по терените. А ти ли беше главният организатор на Баце Бар? На Баце Скара. Баце Скара, да. Да, Баце Скара. Чакай, че ги бъркам двата. Да, бях главният организатор, като идеята цялата беше, че фактически тогава с тази Скара, Баце Скара, тя беше на мен и на Митака и понеже Митака вече беше направил отбор Баце Бар на кафето, идеята беше да има някаква забавна част, да, която да се случи. Смея да твърда, че доста приятелски се получи, нали, то не е вражда или нещо подобно, просто имаше закачка тази една година. Сега мога да кажа, че за тази една година може би имахме 3 загуби, 2 загуби бяха от отбора на Баце Бар. Но доброто ни представяне в последствие в турнирите, затова ги спечелихме. Помня, да. Тези на БАМ в турнирите участват. Да, БАМ в Надежда. Общо взето бяха един цял сезон и 3 бързи турнира. 3 бързички турнира съботно-неделни, като наистина в единия, който беше тип световно първенство, накрая си бихме, забравих точно как се казваше името на отбор, но си беше Северозапад. Значи се получили добри сблъсъци. Добри сблъсъци се получиха, да. Добре, да разкажеш за това как си бил на международна сцена с българи. На международна сцена с българи най-големият успех мой, който е с българи, беше четвъртфинала преди 2 години или 3 вече в Словения на Шампионска Точно лига. така, да. Какво да разкажа? Там събрахме се, бяхме добър отбор. Може би всичко си е и с нали, късмет си имаше. Групата беше преодолима. След това на елиминациите също успяхме един обрат да направиме, докато не дойде матча с хърватите, които до едно време беше 1-1 и след това ни биха 5-1. Оказа се, че това им е най-малката победа на тоя. Те на финала биха 7-0 украинци. Доста разлика. Другата година го спечелиха пак и сега в Крит мисля, че отпаднаха на полуфинал от шампионите от Полша. Значи те са един от редовните участници в тези евротурнири. Хърватите са изцяло така еднакви хора. В смисъл ти не можеш да кажеш този им е звездата или нещо подобно. Колектив, значи. 8 или 9 човека, може би най-така малкият отбор в тия турнири като хора. Много подготвени, много научени. И явно си оказва, школуването си оказва влияние, защото сега имаше европейско по футзал, което свърши миналата седмица. Хърватите завършиха на 3-то място. Значи пак са след топ местата. Да. А тебе това първо участие ли ти беше в чужбина? По мини футбол. Не говорим в тренировъчните години преди време. Ами ако изключиме Сърбия... Сърбия не, тези близ турнири в Димитровград не ги броим. Ами с риск да излъжа, може би ми беше първото участие. След това имаше Крит и да, не мога да сета някъде да съм пътувал. Реално най-големият успех, който е на българи, 3-то място на Шампионска лига, аз все още не бях. Да, помня го. Това беше 2018-19 година, точно Шампионска лига. Подобно, да. А какво би казал за дуспите, които се бият по този странен начин с тръгване от центъра? Защото си спомням, че ти точно такава дуспа би тогава. Да, аз и на двата турнири тук в София се нагървам с тези дуспи. Ами като човек, който обича да бие дуспи, тези не са ми от любимите. Трябва много... трябва да си тренировки за тия дуспи, защото ти ако хванеш начина, стига вратара да не ти легне където трябва. Най-лесно е да го изложиш и да я вкараш. А би ли обяснил точно правилото за тази дуспа? Ами има хора, които не го знаят. То зависи от формата вече, защото на Шампионска лига формата е, че имаш 9 или 11 секунди, тръгваш, може да биеш удар. Ако вратара ти я спаси и си в половината, не е излезнала топката, ти имаш тези секунди да си я довкараш, ако искаш.
И това е формата, като на някои места вратара трябва да стои само в наказателното, на други може да излиза. Вече си е. Все пак са аматьорски турнири, да, и навсякъде правилата са различни. И така, в Словения изпуснах дуспата. Реших да я бия горе в ъгъла, ако влезе, мина до гредата, но не, по-скоро си е наистина някакво много голямо майсторство, за което си трябват тренировки. А напрежението на такъв вид дуспи е по-голямо от нормална популация? Ами да, то с напрежението, да ти кажа, се свиква, особено когато ти се наложи да изпуснеш някоя друга дуспа, ти свикваш с напрежението на дуспите. Мене, така смело мога да кажа, че в много важни моменти съм изпускал дуспи, в много важни моменти съм вкарвал, но то те изгражда и то идеята е, че ако нали, се приемеш, че си лидер в тия неща, не трябва да се отказваш. А ти в твой отбор, ти ли си първи изпълнител на дуспите или нямате фиксиране? Защото ти имаш така доста добър удар и точно в дуспите. Общо взето бяхме трима, които бяхме аз, Даниел Николов и Йордан Калеканов. Николов от една година така няма възможност да идва толкова често с нас и да, аз се нагървам с дуспите. Кога за добро, кога за лошо, просто си е това. Сега има моменти, сега се сещам да кажа. Играхме финал с Crazy Gang на Амафула срещу Лотос, да кажем. И при 4-3 за тях, последната минута се свириха дуспа. Всички ми казаха да я бият, не се чувствах готов и си казах, че не искам да я бия. Отстъпих я на другото момче си я вкара и така. Това се е случило за добро това нещо? Явно за добро, да. Искам да ми разкажеш по-подробно, като заговори за финали. Бяхте играли един финал на Драгалевци. Мисля, че пак беше с отбора на България и ти вкара 2 гола. Мисля, че 3-2 спечели. Да. Срещу кой отбор беше? Срещу Тяло Пречиш ми. Тяло Пречиш ми? Да. Всъщност Тяло Пречиш ми бяха блока Хуниус на Амафула, но си бяха Тяло Пречиш ми. Така, да. Да, той има много интересно развитие за този матч, защото матчът беше в неделя, първи кръг, който се откриват окръжните групи. И тогава лидерите ни, защото наистина лидерите ни на отбора бяха Николов и Калекана. Те имаше мрамор-житен, това е много такова дерби. Лютото дерби, да. Даже аз тогава играх за житен, но не играх чак такава важна роля и не ми беше толкова важно. И идеята е, че ние на финала знаем, че Калекана и Николов, Велинов даже няма да идват. И сега ние сме 7-8 човека, но фактически да, трябваше да се разчита на някой, като си има предвид, че Юли го познават и ще го хванат в средата. Обаче по едно време заради снега Калекана и Николов казват, че ще идват. Идват до това, защото има отложен матча. Тъмън, редиме нещо правиме, звънат и матч има и се връщат и трябваше да ги изиграем матча без... Даже аз казвам Калекана и Николов, но сега в момента сещам, че са били поне 4 или 5 човека от отбора. И общо дето стартирахме матча вече така като доста подценени. Просто от тия матчове, в които ми се получаваше каквото искам. Даже 2-3 пъти така ми вървеше играта, че Десо не казваше смяна, а просто ме питаше имаме ли нужда от смяна. И когато му казвах не, той не се ядосваше, защото сега ако треньорът ти му кажеш не ме сменявай, просто ми вървеше матча, удара ми тръгна и просто беше моя ден. Страхотен матч беше, помня го. Да, беше хубав матч, като цяло ние с много уважение сме били винаги двата отбора, Тяло Пречиш ми и Българи, винаги сме правили хубави матчове и просто се получи наистина хубав финал. Играете ли още с летящ вратар? Използвате ли това в тактиката? Опитваме се да го използваме, като вече леко се опитваме аз да взема тази позиция. Това е поради вече многото ангажименти и на Десо. Като цяло получава се, даже сега в Сандански на последния турнир в петък просто нямахме възможност да имаме вратар и цял матч играхме така, спечелихме. Учиме се. Ти ли беше Да, аз си бях летящия вратар.
Учиме се сега, за някой е правилно, за някой не е правилно. Риск е сега, какво да ти кажа. Идеята е, че нали, трябва да се набие топката. Идеята е, че в такъв тип игра вратаря греши. Ако я сгреши друг, значи нещо не правиш като хората. И така просто момчетата явно не бяха подготвени, че ще играем с вратар и докато се адаптират, вече беше 4-0 за нас. Това е доста голяма разлика. Интересен сблъсък се е получил. Да, накрая матч свърши 4-2, но познат отбор беше от Сандански. Не знам защо решиха да не ме тестват отдалече, при положение, че топката е и по-малка. И... С четворка ли си играеш? С четворка тупкаща обаче. Футболна топка, само че четворка, не футболна. Да. Имах такава едно време, мъкнах на игрищата във втори. И супер добре, това е много добре. Сега искам да те питам също още нещо. Питам всички тия неща, ама кажи ми кой е любимият ти гол? Тук бая ще ме... Знам, че ще затрудна доста с това въпрос. Понеже за точен конкретен гол, да кажем един на финала, да кажем, въпреки че и на Шампионска лига имах един много хубав гол, където това беше в Словения. Хубав от тази гледна точка, че най-интересното е, че успях на спринт да надбягам двама и след това да излъжа вратара. Нали такъв по-емоционален момент, като първи гол в чужбина. Може би на финалите са ми... То като цяло на мен финалите си ми върват. Като цяло обичам и да вкарвам на познати отбори. Знаеш, че аз с почти всички отбори се шегувам, майтапиме се, но там са истинските приятелства, но аз много обичам да играя срещу ето такива истински приятели и там ми е кеф, защото последната година не мога да го кажа, но преди това знаех, че доли такъв матч, просто матча ще ми върви. Ти срещу нас обичаш да вкараш много. Дали с Балканика, дали с българи? Има и от... Онзи ден също. С Балкани, онзи ден, да, то... 22 гола, какво да кажем? Както виждаш, то вече, особено там, ти виж, че сме го обърнали наистина на забавление, на приятелства, то вече това остава... По-приятно е така, виж, че 60 минути 50. Извинявам се, нито един фаул не бяхме направили. Няма. Беше страхотен матч. Много очарован останах. Това си е, да. Вие там гоните ли нещо всъщност? Единственото, което знам е, че нямаме загуба все още. Значи трябва да сте първи. Да, тук мога да се обърна към организаторите на турнира, че е несериозно все още да няма класиране. Или това класиране, което го има, когато някой влезне да провери, реално дава, че ние имаме 3 загуби, които ги нямаме, което означава, че цялото класиране е омазано. Което нали, на това хубаво игрище, на идеята на турнира. Да, и на доста стойностни отбори. Да, и на не така ниските условия на турнира, защото това може би е най-скъпия турнир такъв от към условия. Да, скъпичък. Да, трябва да си има една хубава организация, но всичко става с годините. Ще видим как ще приключи. Смея да твърда, че АМФЛ много се развива. БАНФ с приложението се опитва да се развият, така че всеки лека по лека ще се развие. А ти сега на всички места ли играеш? Имам преди топ турнирите БАНФ и АМФЛ. Първа лига сега, която стартира... Сока 6. Да, ще бъда по-скоро като на спасяване положението. Отделя малко повече време сега на личните ангажименти и на служебните ангажименти. За съжаление, първа лига, Сока 6, която казваш, е ангажимент, който отнема 4 часа на ден, защото 1 час се пътя до игрищата в дорубляне, матч като закъсне, час и малко матч, 1 час прибиране си 4 часа, там ще помагам по-скоро. АМФЛ-то си ми е любимия турнир. Заради илията ли? Заради илията, то няма какво да си крия душата. Вече много години сте си приятели. Добри приятели сме, така е. Той може да разчита на мен, аз мога да разчитам на него.
Ние сега това, което е обягнало от твоето, което може би ще изненадам, но ние с Илия всяка сутрин, всеки вторник и четвъртък сутрин с Илия ритаме от 8 сутринта. Силия. С Илия, с някои от съдиите, с познати лица и с старци разбойници си ритаме, като формата се определя спрямо бройката. В смисъл, утре може да сме 7 на 7, в другия вторник, ако сме се записали, може да сме 12 на 12 на големи врати, големи игрища. На кое игрище? На неговите си, не, на неговите си на академията, на Уинбет. Омуртак. Да. Да. И общо взето там също е едно голямо семейство с всички. Събираме си пари, банкети, даже екипировки си имаме за там, защото сме сини на червени. Хубави неща са това. Иначе се върна на въпроса, като цяло съм си оставил, нали, Булгарина, МФЛ и тук в Надежда като приоритет. Зебра, за съжаление, сега не мога да им помагам или да им преча, защото сме в една и съща лига. И общо дето всичко друго съм оставил, като изключиме тук в Люлин, където вие ще си идваме, навсякъде другаде не играя. Ограничил си отборите и мачовете? Ами, това става, защото понякога се случва много мачове да се оцелят. И когато се оцелят много мачове и аз отида с българи и просто видя, че вече ми се играе на едно-две места. Също играх с отбора на Crazy Gang, там станахме много близки приятели, но... Crazy Gang? Те бяха два. Кой е Crazy Gang? Този, който игра тук на запад или... Не. Този другия, който е... Там, да, на изтока, той е вързан с това ритане, да ти казвам, вторник и четвъртък. Въпросът е, че там контузиите ни изненадаха. Едното момче връзки с къса, пожелавам му бързо възстановяване. Другото операция за доктори. Както виж, аз сега идвам от доктори и просто организатора взе решение да почиваме до края на годината, за да може да се възстанови, защото самия той казва: аз не искам да играя с други хора, аз искам да си играя с вас. Много правилно. И общо взето това е. Ако, нали, някой извънне някъде, хода да помагам на отбора на... всеки път им забравям името, на БАНФ помагам на... Някак си се казваше отбора, ще ме прощава котството, но и там хода, когато има нужда помагам, но така, оставил съм си наистина българи. Както каза, вече си 7-8 години там с тези момчета. Трудно ли се вписа в техния колектив? Защото на абсолютно всички ни беше ясно, че те все още са един от топ отборите в България, знаят как да обръщат мачове, просто са много добре на терена. Ами, първо те, нали, докато бяха топ отборите, аз имах лека така на Люлин на игрищата, още докато беше лигата, стана малка какафония, даже там стана малко спречкване. Разбира се, за мен беше нещо ново, като 23-4 годишен, за тях си е нормален матч. И даже в последствие, като се озовах в отбора, момчето, с което стана с конфликта, с който сме си много близки, не си спомня, даже твърди, че не е имал конфликт. Ами, лесно се вписах, да ти кажа. Говоря чисто като характери. Имах нужда от адаптация чисто футболно, да привикна към стила на игра, но всъщност това, което беше ключа, е това, че аз съм постоянен и просто му отбора може да разчита на мен. Смяташ ли, че допринасяш за този отбор с твоите удари отдалече, защото знаем, че обичаш така доста да пробваш топката? Ами аз точно в българи не го използвам толкова този удар, защото малко по-различен е стила, но точно за това когато се налага, успявам да допринасям, когато не, отнасям критики от менеджера и така, но така аз да кажа, че вече от може би годинка съм и с малко по-така организационни функции в Българи. Помагам на Десо от към чисто организация, защото времето не му стига, така че вече няма отърване от мен в този отбор. Това е много добре. Натам отият нещата, да. Имам и така един малко странен въпрос. Може и да се зачудиш как да ми отговориш, макар че имам едно предположение на ум, но с кой ти е било най-удобно да играеш заедно на терена? През абсолютно всичките тези години. Ами, смело казвам Васил.
Васил Будиста. Васил Йорданов. Въпросът е, че той раничко се отказа. След това много са, но след това, ако мога да кажа, като ефективност и като всичко, нали, подал си я, вкарал си я, той ти я подаде, ти я вкараш, Ерик. Ерик Прасков. Да. И това очаквах да го кажеш, но бях сигурен за Васил. Бях сигурен. Ами Васил... Той чака с нетърпение да види това нещо. Васил е много така дълга футболна връзка имаме с него. Като цяло даже те нещата се пообърнаха, но аз до 22-3 годишен общо взето всичко, което ми се получаваше във футбола, беше благодарение на него. И аз знам какво може, какво умее и така. В смисъл, аз до 20 години нямаше как да посмея да искам да бия дуспа или фал, ако Васил е на терена. Да, определено все още има голямо влияние, макар това, че е спрял с футбола. Предполагам и срещу него играхте горе на Люлийски. Не сме, не успяхме, да. Ние играхме и просто Васето си е вълшебник още. Вълшебник е. Така, аз правя някакви опити, нали, така да си го върна, да се забавлява на терена. Ще видим дали ще успеем и така, но наистина той просто е талант. Май всички правим тия опити да го върнем. За сега да. са без... И смело мога да потвърда тук, той ще потвърди, че ако аз не мога, никой не може да го върне. Съгласен съм с тебе, да, само ти можеш да го доведеш на терена. Васил и Ничката са двамата хора, на които наистина винаги са, когато става дума за мини футбол, са били изцяло дадени към мен, за което им благодаря. Да, много поздрави на Ничката. Ничка и ти ще гледаш това задължително. Той се е завръщал, обещал ми другата седмица да се завърне, че там него една контузика го сполетя, иначе се беше завърнал даже... Ама пипа ли още, защото аз от години не съм го засичал по терена. Ами има какво да се желая. Смисъл не е този Нич, който беше, но това е защото не подритва толкова често. Сега беше захапал 2-3 месеца ритане и веднага се усещаше разликата. Супер, добре. Това са много хубави неща, що Миничката се връща. Ако успееш да върнеш и Васето, ти си по-добър менеджер от доста хора. Да. Да, но това с Васето ще бъде... Водиме преговори, ще видим. Ще стане, добре. Кой е любимият ти трофей, най-сладкият ти трофей, който си печелил до сега? Батскара, без значение кой. Може би точно този... дългия турнир, който спечелихме, нещо, което направихме 8 човека едни и същи всеки един матч, е нещо наистина за 24-5 годишни деца, които дискотеки са им главите, те първа работи, те първа гаджета. Това толкова отдавна ли беше? Толкова. Добре, да, ги 26-7, не, 5 години поне или 6. Времето си лети, но може би този турнир, който споменах, много силния, който беше, защото там се видя се мъжеството във всеки един, защото ние бяхме... идеята на нашия отбор беше, че сме 8 човека, знаеме си как се въртиме, без значение от развитието на матча, всички играеме. Точно в този турнир тогава, няма да споменаваме, 3-4 човека, които просто видяха, че не им върви играта, казаха другите, ако трябваше умрат на терена, но те ще играят и фактически това беше ключ към успеха. Аз спомням си, че имахте един блиц турнир спечелен трудно, както ти казваш, не всичките ги помня. Даже ако не се лъжа, беше зимно време се беше снимал с един трофей, беше така доста студено. То зимата ми е по-успешна със сигурност. Но сега като каза, сега ме върна. Знаеш ли, че имах един много сладък турнир, беше летен турнир на АМФЛ и ваучерът направи отбор. Обаче беше насъбрал Дени, Юли, футболисти си беше насъбрал. Как се казваше отбор? Аз си го спомням този ред. Кофти отбора. Кофти отбора, да. Точно така. Кофти отбора. Въпросът е, че тогава ваучера, като ме пита, казах ваучер, аз съм пред операция за доктори, аз едвам хода, така и така. И почти не взех участие в този турнир, дойде финала. Нито Юли, нито Дени могат. Още кой не можеше и ваучера виках, можеш, не можеш, няма в средата човек, викам ваучер, ако ме заболи.
Нещо ми стана, стиснах зъби, 4-2, 3 гола и асистенция, като един нали, беше зад центъра. Просто има такива мачове. Това, когато и те играеха след тях вратар, нали така? То за центъра. Не, Янко просто беше поизлезнал напреде. Просто гонеха да ни върнат резултата. И като тогава даже си спомням, че бяхме доста подценявани, при положение, че наистина не бяхме лош отбор. Този пък е от тия турнири, които не очакваш нищо да се случи, пък се случва. Да, но не знам, наистина те са много... Общо дето всичко във футбола ми е носило позитивни успехи. Имали сме така тежки поражения на финали, къде на Дуспи, къде нещо е станало, но след това се дигаш, продължаваш и... Още ти носи радост в футбола, нали? Няма да спираш? Няма да спирам, да. Няма да спирам. Мини футбол си се продължава, когато мога. Най-важното е това, което виждаме, да сме здрави, защото пък ако не си здрав, стоиш и гледаш отстрани, наистина е много гадно. Мен ми се случи 7 месеца и така. И аз пак присъствах по мачовете, но отстрани не е същото. А гладен ли си още за успехи? Не. Знаеш ли, след... той глада за успех изчезва тогава, когато успееш и видиш, че всичко е същото. Или по-скоро, когато не успееш, но видиш, че хората са за теб и сте едно цяло. Така че продължаваме, нали така, продължаваме да се забавляваме, да си помагаме. Общо взето футбола си е моето семейство и дали ще биеш или ще паднеш, важното е и ти, и другия отбор, и твой отбор да сте здрави. Разбира се, това е най-важното, но не винаги се получава. Ето виж, ти си се поконтузил, надяваме всичко да е окей накрая. Пък и пак се контузи, 7-ми път капачката и той спира, той е моя Васил на терена. Ти знаеш много добре, аз без него се чувствам много зле, но живота продължава. Живота продължава, така е, да. И ще бутаме без него и ние. Колкото и да ни е трудно, но както и да е. Друг път ще се говори това нещо. Би ли пожелал нещо на зрителите? Ти си много колоритна личност и каза така доста интересни неща. Пожелавам да са здрави, да спортуват и да не си намират оправдания пред спорта. Защото аз като човек, който се е прибирал от морето за мача, лично на сватбата на брат ми съм имал ритане сутринта, на бала ми съм имал ритане сутринта. Просто това е нещо, което ни държи будни, здрави и усмихнати. Благодаря ти, много добри. Пожелавам ти още дълги години да се подвизаваш по игрищата на София и се надявам някой ден да се срещнем в един отбор отново. Живи и здрави, на линия сме. Аз ти благодаря.